това видео ще видите как оправихме този огънат iPhone 17 Pro Max. И да, наистина огънат, ето може да видите стария му корпус срещу един, който е прав от магазина. И сега ще видите как стана всичко. Първо трябваше да го отворим, защото огънатия корпус пречеше на пауър бутона и нямаше как да тестваме телефона правилно. Затова вдигнахме дисплея и за щастие той не беше счупен. След което разминтихме батерията и я махнахме. Ето тук малко повече се вижда може би как е извит. Наживо наистина е потресаващо, на камера може би не си личи толкова. Продължаваме с това да извадим абсолютно всичко ненужно от телефона. Ето, разбира се, това е и задната камера, която в момента не ни трябва, след което искаме да оставим единствено платка, дисплей и батерия включени, за да можем да ги проверим, но първо да видим всичко изглежда наред с платката и ето го теста. Оставихме само дисплея и платката и батерията включени, свързани. А това е новия корпус, който телефона ще получи след само момент. Всичко изглежда наред, дисплея стартира, така че имаме окей за това да направим телефона и клиента да си го получи възможно най-бързо. Ето тук слагаме платката в новия корпус, съответно връщаме всичко обратно там, където трябва да бъде, пренасяме каквото е необходимо, Face ID, задната камера, всичко се слага по местата им, след което завинтваме всяко едно винче, докато не сме сигурни, че всичко е както трябва. Слагаме и батерията. Тук може да видите, както знаете, в 17 серия е малко по-различна. Вече идва с едно цяло парче, цял елемент. След което завинтваме всичко, слагаме дисплея, закачаме го, слагаме и неговите защитни пластинки, при което остава единствено да запечатаме телефона от тук нататък, тестваме го, за да сме сигурни всичко е наред. И ето може да видите, той разпознава корпуса си. Това е оригинален Apple корпус. Както виждате, нищо общо с ефтините китайски или крадени части, които слагат в някои ефтини сервизи. Виждате, телефона изглежда абсолютно перфектно, както е бил от магазина. Ако ви се струва, че дисплея леко стърчи, това е защото има протектор, а не защото не приляга. И всъщност, защо направихме този ремонт? Наистина, това беше най-добрият избор и за клиента, защото при изправянето на един стар корпус, просто резултатът никога не е същия, както е бил фабрично. Първо, рискувате тази точка, в която е бил огънат веднъж, да е много по-мека и да се огъва много по-лесно втори път. Да не говорим, че не е ясно дали дисплея ще легне както трябва върху стария си корпус и да не се получи отново да има огъване, да не се наруши изолацията. Като цяло са много причините. Така че ако имате нужда и вие такъв ремонт, заповядайте в Zero по всяко време.